хубаво е, че няма кръвоизлив в стъкловидното тяло. Има отлепване на ретината долу, още по-надолу има разкъсване, затова виждаш мъгливо в зрителното поле, което кореспондира с отлепената ретина. За щастие отлепването все още не е засегнало задния полюс и макулата. Добре, какво трябва да се направи? В този случай виктектомия. При това по възможно най-бързи начин. Няма ли друг вариант, освен операция? Виждал съм стотици отлепвания на ретина. Мога да преценя кога на месец е наложително. Просто, доколкото знам, витрактомията е доста инвазивна. Беше, вече не е. Идеята е да спрем прогресията на отлепването и да запазим централното зрение. Можете да направите операцията тук. Ще направя всичко, което зависи от мен. Много съжалявам за това, което се е случило. Но последък имам чувство, че да си лекар, като да си във филм на ужасите. Има ли още нещо, което мога да направя? Благодаря ви. Добре, приятна вечер. Звучи ми страшно. Щеше да е страшно, ако нямахме решение. Тук всичко е ясно. Доктор Наков. Доктор Предмезов. Разбрах, че ще оперирате доктор Челингирова. И? Всички сме доста притеснени. И? Нищо. Просто исках да ви пожелая късмет. Нямам нужда от късмет, Емиля. Доктор Предмезов. Ще го взема. Да си вътре. Как е окото? Има ли влошаване на зрението, болка? Много слаба. Добре, сега ще подготвят. Ние си идвам. Няма от какво се притесняваш, нали? Блефаростат е сложен. Вергил. Тракари. Колега, като за първи път доста добре се справи с локалната анестезия. Но кото. Ти ме тапиш ли се? Това не е нещо специално за мен. Трябваше да е комплимент. Да, но прозвуча малко високомерно. Правим склеротомията с размер 0,6 мм. Представете ли си 0,6 мм? За някои очи този размер е напълно невидим. Браво. На мама гениалното дете. Витриотом. Почистваме стъковидното тяло. Оценявам чувство ви за хумор. И приемам обратната връзка. От друга страна, поведението ви не е ли проява на прекален цинизъм? Все пак оперираме колега, който е пострадал при абсурдни обстоятелства. Доктор Наков беше, нали? Доктор Наков, може да си вземеш морала и да си го завреш. Нали сещаш къде? Колкото и да не ми лечи, аз се притеснявам за нея доста повече от теб. Ендолазер. Доктор Рапчев, май започнахме да говорим на човешки език. Вече започнах да си мисля, че са от хората, които много обичат да се заяждат и представят това като чувство за хумор. Ей, умно бе! Силиконова тампона. Ако ви се работи витрална хирургия, казвайте, добавяте ми. Не. Но ми се иска да кажете да. Се притеснявате, че това ще срине монтарския ви образ, нали? Нищо. Добре дошли сте на моите операции. Доктор. Удобно ли е? Да. Как мина операцията? Как е Нора? Операцията премина гладко. Нямаше никакви осложнения. Беше ли спокойна по време на операцията? Единственото, което вълнува доктор Челингирова, е кога ще може да работи. Явно, освен физически и психически, ще се възстанови доста бързо. Ентусиазма на младите колеги. Познават ви, нали? Да. Препоръчвам да лежи на висока възглавница, заради силиконова тампонада. Да избягва физическо натоварване. Известно време ще бъде с лепенка, която ще предизвика дискомфорт. Ще следим вътрешното налягане. Доктор Наков, благодаря за бързата реакция. Моля ви, доктор Тасев.
Радвам се, че помогна на колега. Аз благодаря за чудесните условия, които ми предоставихте на вашата болница. За мен е изключителен приоритет офталмологичното отделение да заработи на пълния оборот.